Здравейте, Ибокс, аз съм Арбол и с Криско почваме пети епизод. Ела, Криско. Ела. Мое. Може малко да ми лагва. Не знам дали се вижда, конвертирам клип. И този ту ми е там. Така. Има бъг с умени айтъмс. И мислим в този епизод да експлорваме, нали така? Да, само да взема малко листа от дърва да си посадим гъбките. Добре, ще направя една нова кирка, един меч и торчове. Мислим да направя, мисля. Аз много мисля. Миналия епизод, ако го гледате, ще видите гъби на дървета и как ги садим. Да, наистина. Ако стих да взимам, да, пръчки. Дука! Нищо не е станало. Ще си взема и лъка за всеки случай. Ще взема и стрелите към самият лък. Друго вземи си малко дърт, нали, ако стане нещо, храна. Чакай да остави листа в честа. Значи... Вземи си малко кол. Да, взимам си направя и крафтинг глупости някакви. Ще ни трябва храна, човек. Аз имам ябълки. Аз имам една само така. Вземи брадва. Аз си направя... Имам 3. Не взимай. Окей, много ми лаги, бе, човек. Не знам. И на мен ми лагва. Аз се чакам да тръгвам. Аз си взема кучетата с нас, може ли? Да. Уху! Разходка за помяри. Ела те, Шишко и Душко. Тъй, тръгайте. Пижу. Дай си вземам. Така, чай се. Не. Двете мили мои кученца. With Iron Match. Аз мисля да е enchant на Iron... Не, мисля си enchant на Iron Match, да. С диаманта. Така, какво ще да правя? Да, идваш при мен и да тръгваме на някъде. Тръгвам само да направим една брадва. Ела, бе, куче! Ябълки, ядете ли ябълки? Яж. Така, храна си взех, кол, дърт, така. Имам 17 ябълки, ще ми стигнат. На мен и лаги прекалено много. Чак само да взема малко месо и изчакаме. Съвсем малко, защото... Не може все пак 3 месо ще си взема. Я не влизайте вътре, бе, ще откъщата. Човек, то лаги много. Боги, тръгваме ли, ела? Чакай само да... Спри клипа и го виж, човек. Нищо чудно да паузирам клипа, докато не се конвертира самия клип. Много гадно ми лаги и на вас може да не ви е приятно. Надявам се поне до тук да не е лагило в клипа. Всъщност аз ще оставя на същото място и ще спра малко той. Да знам, да продължа ли? Надявам се... Не, човек, изчакай. Ще изчакаш. Ще изчакам, то е много лаги. И тук да е на 25% е клипа. Не трябваше това да го правим. Аз не знам... Не трябваше да почваме да снимаме ли? Не трябваше да почвам да конвертирам веднага. Да, ще да ги коментираш после. Нищо. Аз спирам точно тука. Ето, запомнете ми, ако си мислите, че нещо ще правя. Ще дойдем много скоро. Изчакайте ни. И така, отново сме тука. Продължаваме. Ти къде си, Кришко? За тебе съм. Дай да те вода. Дай да ходим нататък. Чакай, нататък съм. Да. Мен ме викат да хода, я. Дай бързо да... Да идем до каньона. Ако искаш, тръгвай, Криско. Аз ще довърша клипа. Добре, да съм няма... Трябват ни крави. Супер, тази пусна кожа. Трябват ни доста кожа. Аз намерих миналия път, когато ти прави там нещо.
Ето ги. Си намерил кожа. Още една кожа, трябват ми кожи. Убивай за кожа. Давай, това правя. Вау! Ай, че, тата няма нищо, бе. Ето ги, те са тук зад хълма. Убивай. Имаш ли кожа? Кожата дай да Да. събирам, ако искаш. Охо! Охо! Имам 4 кожа. Вашата прасешка дивишка майка. Ела бе, глисни. Боби, само ги изкарвай от водата, защото... Я виж колко много месце. Събрахме си... Охо! Аз. Охо! И там има още, Някой иска да го... Айде да валим натам. Аз отивам да ям. Добре, аз ще трябва да... Поне заглуши микрофона. Да. Аз ще трябва да довърша клипа. Или ако искаш го паузирай, па. Ами, Да. Ай си заглуши микрофона. да, ще го довърша. Дано успеш да се бе, не, спокойно, не бързай. Така, останахме само аз и вие, зрителите на този клип. Имам едно специално обръщение към вас. Абонирайте се за моят канал и давайте само хубави коментари и оценки за клипа. Молявам ви. Не ви умолявам. Но се надявам да харесвате този клип. Така, няма да бъде доста дълъг. Бой! Смърт за кравите! Бой, бе, накъде бе? Аз съм супер фастър, бе. Така, текстчър пака го видях от един... Ако се опитате, нали? Го видях от един англичанин, противен, мазен, гаден. Просто е така, като си таковах, нали, и то беше... Милиона прости. Пращенца. Надявам се да... Ой. Видяхте ли? Това мина през леда. Дай ми кожата, трябват ми кожа. Супер, имаме 25 кожа, това до някъде е добра новина. И Криско ще го смелят зомбитата. И не знам как да му помогна. И умирам от глад и ще си хапна малко и... Просто наистина не знам как да му помогна Крис. Ако искате ми се сърдете, но мисля да сетна, ако стане вечер, да сетна тайм. Все пак ми е приятел и ще бъде гадно, ако си загуби айтемите. Замислете се и се поставете на негово място. Той се жертва да направи този клип и изведнъж какво, зомбите идват, тя идея. Изчезвай. Ще му изчезнат айтемите. Затова в смисъл да му помогна и да сетната. Ако искате ми се сърдете. Ако искате и намразете тази тъпа поредица, но ще направя това, което съм казал. Що ли? Защото да се подмазна и да се направя на добър. Метъп се. Вау, още един джунгъл бан. Който мисля, че не е дълъг. Не знам, като гледам на Ремини мапа. Така, между другото... Охо! Кой видях аз? Между другото... Знам, че този клип няма... Тази поредица няма много гледани от вас, но... Който гледа... Да пиши лично съобщение или коментар какво искат да види в клипа. Мисля, какво да построим или нещо такова. Какво да направим, например. Давайте ни съвети. И отново казвам, казвайте на какво да снимам. На всичко да снимам, без някакви тъпи игри като му.
Мисля, аз знам тази игра, почти никой не игра, или Warcraft, нещо такова смисъл. Тези игри не ги игра. Игра повече на тема спорт. Между другото, аз на PlayStation 3 като смисъл не знам как да снимам просто камера. Нямам камера. Може би трябва да си купа камера. Там имам FIFA 13, скоро ще си мразимо да си инсталирам, в смисъл тя ми е хакната, най-новата версия, нали там Slim или какви са. Тя ми е хакната, хакнах си, дори някакво да въртам и... забравих. Не си виждам и къщата на къде. И нали имам на FIFA 13, имам Fight Night Round 4 или нещо такова, бокса, нали бокс. Имам тенис, между другото, този тенис си мислих, че е най-смотаната игра, а всъщност се оказа доста реалистична и готина. И нали има всякакви видове удари с хилката, като истинска, нали. Така, друго, имам, аз не знам какво имам. Чайте да помисля, че не се същам. Всъщност да казах игрите, които играя най-много. Друго какво имам, забравих кой. Да, имам Catch 2010. Мозъкът влезна на линия. Това не е хубаво. Хич не е хубаво. Затова мисля да спирам клипа. Видяхте, ходихме на малка експедиция. Така, събрахме 33 кожа, 50 аз съм виждали там какво ще да. Имаме 13 свински пържолки. Това беше, надявам се този смотан... морковче. Надявам се този смотан клип да ви е харесал. В следващия клип ще събираме още неща за енчант, за букшелфове. Вече става нощ и така. Това беше всичко от нас. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, ако ви харесват моите клипчета. Друго ще подскачам като ненормален. И това е. Чао!